Президентът предложи в общата декларация текст, който казва, че се създава единен, независим, нов орган, който да се занимава с разследване на корупционни престъпления. С този текст беше подложен на гласуване и събра два гласа, неговия и моя, срещу 12 против. Тоест, единен, нов орган, който да се занимава с разследване, а не с проверка на декларации и глоби, очевидно няма да има. Президентът предложи текст, в който се казва, че при конструирането на един такъв орган ще има взаимен баланс на институциите. Тоест и президентската институция, и парламента ще имат отношение към избирането и назначаването на хората в такъв орган. Този текст беше подложен на гласуване и събра два гласа. Неговия и моя. Срещу 12 против. Тоест, двата въпроса, които бяха спорни, по които има различни законопроекти, днес разбрахме как ще бъдат решени. От тук нататък отговорността е на мнозинството. Те в парламента ще си приемат един нов орган, който ще се занимава с проверка на декларации и с налагане на глоби. Нов единен орган с разследващи функции, в който президентската институция има отношение, очевидно няма да. Ние ще продължим да защитаваме своя законопроект в парламента, но от това, което съдя по консултативния съвет, те вече са решили какво ще направи мнозинството в парламента. Тоест да си носят отговорността за това, че имитират борба с корупцията и че това няма да доведе до никакъв резултат. Аз оставам на позицията си, че политическата класа няма истинско желание да се бори с корупция, защото е част от нея.